Ние продължаваме сега на международна тема. Руската и украинската страна взаимно се обвиняват в унищожаването на Каховската водноелектрическа централа, която е напълно унищожена. Това доведе до заливане в Херсонска област и на самия град Херсон. Последни новини сега ще разберем от моите гости, международният анализатор Руслан Трат, който е на пряката ни линия, и професор Михаил Станчев, който е преподавател в Харковският университет, който е наш гост в студиото. Здравейте и на двама ви. Здравейте. Започваме с вас, професор Станчев. Каква е последната информация, която имате? Последната информация на тази сутрин. Нивото на водата се вдигна и от дясната страна на брега Днепър. Имаме и карта, колегите ще имат готовност да я покажат, за да се ориентират. Над 1350 села. Това не очаквано беше. От лявата страна, ето виждаме сега от лявата страна, което под руската окупация. Къде е лявата страна? Лявата страна там, където синето. Да. А дясната, т.е. обратно, дясната страна, червеното, където е лявата. Където е заградено, да. Мястото на язовира. Язовира, да. Той е взривен и сега това, което на днешния ден, тази сутрин го има, са евакуирани около 17 села, което е малко, защото това означава, че проблема още не е решен. Не се знае колко ще има загинали. За сега няма жертви? За сега няма. Как си обясняваме това? Ами вижте какво, може би благодарение на това, че все пак има някакви предпазни мерки на всеки случай, защото водната централа е построена 1956 година. Да. Обаче тогава още направяха всичко възможно да се избегне, което е в Украина нормално, в бившия Съветски съюз по-точно, и за Запорожските, така да се избегнат масови заливане на селата. Тоест, взети са превантивни мерки, да, още при построяването. И това дава възможност да се евакуира населението. Това го започна от първите ми секунди, като се взриви. Украинската страна направи всичко възможно да се евакуират селата. Аз не мога да разбера, някои от жителите се отказват да се евакуират. Най-вероятно, че нивото на водата не е толкова висока, както се очакваше, и те се надяват да останат в къщите, защото да не мародерстват. Господин Трат, Русия и Украина поискаха извънредно заседание на Съвета за сигурност на ООН по случая, и двете страни взаимно се обвиняват. Кой има интерес това да се случи? Виха се различни спекулации за това, кой може да стои зад инцидента, тъй като той е с огромна последица за Украина като цяло. Трябва да припомним, че след първоначалния разлив са засегнати огромни земеделски площи в Запорожка, Днепропетровска, в Херсонска области. Това са последици, които те първа Украина ще трябва да потушава, да намери подслон за хора, които вече са се евакуирали, включително първите автобуси пристигнаха вчера с хора, които са евакуирани от тези райони. Така че, ако трябва да погледнем първоначалните данни за това, кой има интерес от подобен инцидент и събитие, защото нека има още спекулации за това какво се е случило, със сигурност Украина е много по-засегната от станалото и те първо ще бъде засегната. Последиците ще бъдат с години напред. Защото Русия отрича. Русия казва, че това е саботаж, и Русия отрича каквато и да било намеса. Да, разбира се. Русия веднага отрече. Появиха се също така много бързо съобщения в медиите в Руската федерация за това, че Украина има интерес, че Украина е опитала да извърши дори терористичен атентат срещу руските позиции в района. Но това не отговаря състоянието на терен. Тоест нямаме никакви данни за извършена атака или обстрел. Напротив, най-вероятно става дума за взривена стена. Сега големия въпрос е има ли опасност за Запорожката АЕЦ. Аз ще помоля колегите да върнат картата, за да покажем на нашите зрители къде се намира язовирната стена, която е взривена на Нова Каховка, и съответно да ни кажете къде е Запорожката АЕЦ. Може ли на стената, колеги, за да можем да видим? Може и така, да. Да, може и на екрана. Кажете къде е Запорожката АЕЦ прямо Нова Каховка, така че има ли опасност? Тя е на северо-исток.
Да. Малко по-нагоре. Обаче си има така наречения Каховски канал, който снабдява езерото за охлаждане на реакторите. Ви знаете, че Запорожската е под контрол на руските войски. Дано атомните реактори да са спрени. Спрени са, това знаем от тази международна искам редактор. Искам да вярвам, че. Обаче нивото ще пада. Информацията за сега на днешния ден, че достатъчно още няколко месеца ще има тая вода. Обаче, какво означава Каховското море или този изовир? Това са 64 000 квадратни километра. Всичко това ще се изсипи надолу и ще залее Южна Украина. Това означава, че близкото десетилетие, това е най-малкото, Херсонската област, която даваше най-много реколта за зърно и така и други култури, селско-стопански, имаме реално пустиня. Защото близкото време да се възстановят хидросистемите, които за поливане, защото там само с поливане ставаше. Аз съм бил в Херсонската област и в южната част на Запорожска. Там без вода не може да се ражда нещо. Така че фермерите, които ще се опитат да възстановят без международна помощ, и то ще минат години. То няма да стане за това. Господин Трата, в Украина така или иначе има законодателство, което осъжда екоцида. Смятате ли, че случилото се в тази водноелектрическа централа ще бъде сметнато точно за екоцид? Смятам, че... И господин Трат, нека да каже, ще се върнем към вас. Извинявам се. Разбира се, пак трябва да кажем тепърва, както и Госов в студиото заяви много ясно, това е събитие, което ще има много дълги последици и за земеделието, и за риболова, и за местната инфраструктура като сигурност дори, защото трябва да кажем, че залетите площи предизвикаха взривове на мини полета, които руските окупационни власти поставиха и от двата бряга на река Днепър. Имаме също проблем с електропреносната мрежа, която е много силно засегната след първоначалните разливи. Дали ще бъде прокарано, за мен няма трудност в това решение, не само на местно ниво, но в международната общност. Професор Станчев, да. Не само за Украина. Професор Станчев, така или иначе Европа осъди случващото се и каза, че ще поиска сметка от Русия, въпреки че двете страни все още се обвиняват. Каква сметка може да поиска Европа от Русия за този случай? Аз нямам представа каква сметка тя може да поиска. Ако Европа, Америка и другите страни реално искат войната да свърши, най-малко трябва да обявят война на Русия. Това може да спре Путин. Нищо друго няма да го спре. И да ни се заблуждават с сметки, без сметки, няма да стане тази работа. Те са полудели. Това, което виждаме днес, това е наистина екоцид, защото това е на близки десетилетия Южна Украина остава без земледелие. В нова фаза ли влиза войната? Защото казаха, че Русия се опитва по този начин да спрат контра... Аз не изключвам и диверсията в атомната централа в Запорожие. Защото руснаци контролират, там явно са заминирани много неща. В това число не трябва да правят ядерни удари. Да стреля, да се заминират и да взривят ядрените отпадъци там. Това ще бъде достатъчно. И това може да стане. Не дай Бог. Не дай Бог. Не дай Бог. Така че аз очаквам по-голямо напрежение. Това, че това няма да спре контрофанзивата на Украина, не тя ли на две ще ги спре? Те не могат. То сега ти не можеш да преминеш Днепър по такива разстояния. То се разля много голяма вода, бе, човек. Второто, първата линия на руснаците или не разбраха какво направяха, те първата линия на собствена отбрана я удавяха. И мините полета, които те елиминираха левия бряг, тези мини ще се дигнат и ще отидат надолу към морето и ще ги търсим още близките най-много 20-30 години. Господин Трат, влиза ли войната в нов етап и каква сметка може да поиска Европа от Русия в този случай, след като още нищо не е доказано? Мисля, че Европа, освен официалните позиции, които чухме вчера, едва ли сега точно ще има отново изказване на позиции спрямо самата война, защото тя продължава по етап, който беше очакван. Тоест, украинските сили продължават своята
подготовка за по-широка контраофанзива. Ще видим Херсонска област, разбира се, ще е по-трудно това да се случи след инцидента с язовирната стена, но не мисля, че ще има кой знае какво възпиране на украинските контратаки. Така че лятото ще бъде много тежко за руските окупационни сили, включително в Запорожка област и в Донецка област. А оръжията, които те първо ще пристигнат в Украина, те си продължават по планиран ред, така че това, което се случи, най-вероятно ще се иска сметка от Русия, защото доказателствата показват, че стената е взривена отвътре, т.е. от района, който е контролиран от руска страна. Професор Станчев, като спомена господин Трат за оръжие, имаме ново правителство, имаме министър на отбраната, който не крие през годините своята проукраинска позиция, включително и за изпращане на военна помощ. Смятате ли, че България ще изпрати такава вече? Надявам се, че това ще стане. И откровено казано, ние тази помощ ще получаваме индиректно, но все пак България ни не остави наедине от самото начало. Каквото и тук да не говорят политическо пространство, но аз имам информация и знам, че България помага. И в момента. И в момента, да. Господин Трат, Тодор Тагарев като министър на отбраната, вие как разчитате този знак? Според мен това е едно от най-добрите събития, които се случиха последно време в вътрешен план България. Господин Тагарев е изключително подготвен, той е прекрасен организатор и освен това има много добро име в натовските среди. Както каза другия гост в студиото, първо българско оръжие постоянно пристига в Украина, дори наскоро има нова партида, произведена тази година, която достигна на украинските сили в Бахмут и в Донецка област. Така че аз мисля, че по-скоро ще видим изкарване наяве на цялата тази военна помощ, която така или иначе България вече е давала на Украина. Много ви благодаря за този коментар и на двама ви, професор Михаил Станчев и Руслан Трат.